И после хора, аз съм Ведракс и днес ще поиграем малко Clash Royale с Ачо БГ! Същия, така виждате загуба. Какво да се правим? И ако виждате това, Майнер! какво чудо сега, ще ви покажа само тук един скриншот да направя, защото не съм много добре с координатите, с скриншотите. Да, айде да покажем на хората. И да, хора, сега ще ви разкажа историята, какво стана. Ето. Хора си през по математика 5 часа. И отивам и като няколко направя си пускам в Clash Royale. И гледам имам голям чест. Един X-Ball. Добре. Втори левел X-Ball или кой беше там. И веднага след това имаше два фри честа. От първия се падна нищо. Втория бързо го цъкам, защото нямах време. Сточинки, Найт, Wizard. И като гледам на Джима викам, и сега ако ми се падне още една пека. И гледам майнер, аз направо ми стана лошо само като го гледам. Добре, идвай да играем. И да, още ще играем. И супер мечкава, нищо не ми се падна там. Исках да го заснема на клип. Един тапак мога отвори. Да. Аре, Ако този така наречен тапак гледа да не се обижда. който е тапак? Един не пише глас. Това няма да бъде цензурирано. Комбо. Комбото ли? Окей. На коя? Надясно. Бързо комбо. Много да мога всички. Само да така. Вау, не играл за да видим той ще ме пръсне в кино. Да играх, не си смог да си профил. Да ти имаш. Как веднага си пусна вика комбо? Аз нямам скрит. Ще се пазя закон. Научил го. Добре, докато се занимава. Нищо не правя, не ме гледайте. Само да ме заредят. Тук трябва да се оправиш. Ако можеш, например, да пусна, ако нещо... Пусни един гоблин барел там, само един. По средата. Аз защитавам така. Пека? Не учи на там е. О, рептаговица. Да, това. Кой е гледа? Аз не бих това. Гледал съм филма за... Да пусне ли фарбол? Не! Само защо? Не.
Вечния луза. Не удрай! Не полосата. Джиджи. Сега ще играем малко в френ бакалици. Че поне да само да видя. Да си оправя малко дековицата. Така, и аз. Кома. Ачо беге. Не са. Омага. Прецакване. Аре бе, колко беге френ батъл. По-бързо. Аз съм реп. Приемай. Рип си. Чакай, не съм пуснал, чакай. Десета арена, биче. Фак. Десета. Magic! Меджик. Спак. Е, бе, даде. Аз имам една атака, която на теб се струва странно и необичайно. Имаш гар. Защото някой поделя на съдебна. Това не да се Снима ти взема някакъв ден, каквото е. Вземи. Това ти стига. А, не. Улетал. Ръстите. Не си спама картичка на откъде. Плъгна ми всичко, брат. Дори не съм искал да фаркам. На клипа ми ще видиш, че ми бъгна. На клипа ще видиш, че ми бъгна. Ведрак се бира. Ведрак се. Ще се пусна аз говорим. Ой, рептаговица. Добро решение. Дайте му газ на жуглата. Дай му газ на жуглата. Дай му газ на жуглата. Рептаговица. Така бя се. Ти хореш где само с запад. Ой, рептаговица. Не може. Фак! Не, бе! Що се напъта в бомбата, бе? Що пръдна, бе? Ачо беге пърди постоянно. Yes! Ай, ще ми я подариш, бе. Кога? Mangau! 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 Пускаме карти, които нямам и после века, че съм силен. Фак! Факам, че на силното. И че? Зап! Рептаговица! Не, болета! Рептаговица!
майки ви искам още. Пак ли искаш да те бия? Да. Ай, Бах ти професионалиста. Не играем за това. Не клан. Като играем, бе. пуснал си клан батъл. Ти си пуснал клан батъл. Ти беше пуснал клан батъл. Изхождам за клан. Ами, но как само сгуби. Аз не Бягай, бе! Бягай го не гората. Не, бе! Чукам, бе! Че се бяха погречи! Аз съм зад. Чакай, не пускай. Не съм се допускал. Мисля, че... Както мене обиса зад. Бал съм Не, бе. Ако стане, да седим с запад. Имам фарбол. Ако е на 300. Взимам фарбол и че с запад ги Чакай бил. малко. Ти фарбол върху извърда. Ла-ла-ла-ла. Много се смешаме, момче. То си просто, момче. Може да оцени. То си просто. Малко на тако място. Взехме нещо. Искаме ни милиони. Няма. Фак! Защо не светна филм? Останал бе! Ай, килна бе! Ако мой да видите какво смях се пада тук. Аз се обичам. О, обичам. Ай, комбото. Нали качи да се спаме едното бъде. Всякъде. Добре, хора, аз мисля това да е за целия епизод и надявам се да ви е било забавно. И